Модул 7 – измерване на вашето въздействие. Добре дошли в света на завладяващите туристически преживявания, където пътуването се превръща в нещо повече от разглеждане на забележителности. То се превръща в пътешествие с значими връзки и трансформиращи срещи. Автентичните и незабравими срещи са в основата на сегашния пейзаж на пътуванията. В този модул на Inforce ще разгледаме взаимосвързаното въздействие на регенеративните туристически практики, които носят цялостна полза за околната среда, местните общности и туристите, чрез дългосрочна устойчивост и положителното въздействие. Туристическата индустрия оказва огромно влияние върху екологичните, социалните и културните аспекти на дестинациите по света. Ето защо е важно да се смекчат отрицателните последици. В предишните модули говорихме за централната роля на разказването на истории в разбирането на динамиката на туризма. Тук разглеждаме нейния потенциал за трансформация, независимо дали става дума за затвърждаване на отрицателните въздействия или за катализатор на положителна промяна. В този модул ще придобиете знания и инструменти за измерване и смекчаване на дългосрочните въздействия. Възстановяващите преживявания не само повишават удовлетвореността от туризма, но и оставят трайно впечатление. В нашия модул ще бъдат разгледани методи като скалата за туристическа автобиографична памет за измерване на положителното въздействие на разказването на истории върху регенеративните преживявания, които ще помогнат на специалистите в областта на туризма да оценят въздействието на дадено преживяване върху посетителя. Ще разгледаме и цялостни стратегии, насочени към различни измерения. Като разбираме въздействието на преживяванията, които предлагаме, заедно можем да проправим пътя към регенерираща туристическа индустрия, която набляга на запазването на местната култура и идентичност. Те вдъхновяват, предизвикват гледните точки и допринасят за личностното израстване, създаване на трайни впечатления, които продължават далеч отвъд непосредствената среща. И тъй като индустрията се развива, устойчивостта заема централно място. Научете повече за устойчиви и регенеративни туристически преживявания, които не само свеждат до минимум въздействието върху околната среда, но и допринасят положително за общностите домакини. Присъединете се към нас в това пътуване, нека заедно се впуснем в това вълнуващо приключение. Ще се видим в модула.